Добър вечер, драги зрители! Вие сте с предаването Не се страхувай! Аз съм Васил Василев. Днес е 6 юни и ето за какво ще говорим тази вечер, без да се страхуваме. Ще започнем, разбира се, с а, вече стоте дни, които разтърсиха света. А, а, един вододел на световния порядък, в който ние сме замесени. И още... Задкулисната цел на идеите за смяна на националния ни празник, дали 24 май вместо 3 март, за какво е всичко това и защо СДС и ГЕРБ така настояват за тази промяна. Ще говорим, разбира се, за деня на Ботев и героите и за останалите 364 дни на управленски безобразия. Гледайте ни това, което чуете тук, другаде няма да го чуете. И така, миналата седмица се навършиха 100 дни от нахлуването на руските войски в Донбас. Нито едно събитие след Втората световна война няма такива последици за международните отношения и а, световния ред и световния мир най-вече, каквито ще има украинската криза. Конфликтът ще се разгаря и ние съвсем не сме в състояние да предвидим кога и как ще започне да затихва. Възможно е това да стане през есента, когато Европа бъде засегната от бумеранга на санкциите. Но това би било решение на разумни и необременени ръководители, каквито повечето от хората в Европейския съвет не са. Та 24 феврари 2022 година се оказа вододел за световната политика. Ставаме свидетели на отношения на ръба на скъсването между двете основни ядрени държави, на разделене на света и най-вече на мрачни прогнози. Нито Карибската криза, нито войната в Виетнам, близкоисточните конфликти, дори и разпадането на Съветския съюз нямаха такива драматични последствия, каквито очакваме като следствие на 100-дневната до сега война. Руснаците я наричат операция, но те имат предвид само това, което става в Украина, докато измеренията на руско-американския конфликт са много по-широки. Това не е локален или регионален конфликт. Това си е война. Все още, слава Богу, не пряка за връждуващите страни. Все още без атомни бомби, но война с все по-усъмършенстваните оръжия, които се вкарват, с омразата, която се разгаря, с гладът и мизерията, които са следствие от руско-американското противопоставяне и обхващат много по-широк периметр от а, сегашния район на военните действия. По някои признаци украинската война подобява до някъде виетнамската, но се различава от нея качествено поради глобалния характер, който взема противопоставянето. И тук особено безпокойство предизвикват няколко явления. За нас, разбира се, фашизираното копие на закона Магницки, което се пробутва на България, не е изключение от мракобесието, надвисващо над западния блок. Омразата към противника, дрънкането на оръжие, заплахите за съществуването ни вземат неподозирани за Европа размери. А най-видимо от това за сега е цензурата, която напомня за най-мрачните периоди на студената война. Разбира се, и тя има изключения. Турция, например, изглежда много по-демократична от Европейския съюз, колкото и странно да ни звучи. Тя не блокира руските телевизионни информационни канали. Те се разпространяват там безпрепятствено. Който иска им вярва, който иска ги ругае. Но свобода. Докато Брюксел изглежда смята, че средният европеец е толкова задръстен от директиви и регулиран живот толкова е оглупял от това. да няма как руската пропаганда да не го подлъже. Затова не му се разрешава да слуша Гаварит Москва и да гледа руски телевизии. Твърде обезпокоителни са позициите на особено на две държави. Съединените щати и Великобритания те действат почти винаги заедно и Германия от друга страна. Нека да ги разгледаме малко по-подробно. Вашингтон играе изкусно своята игра, като бута украинци и европейци да мрът и мизерстват за неговите интереси. Той дава оръжие и пари на Киев, но не е като европейските будали, не. Той дава с разсрочено плащане. Ленд lease. Колкото по-дълго трае войната, толкова по-добре за Америка. Тя ще печели, Русия ще се изтощава, Европа ще изнемогва, а Украина, тя или там, каквото остане от нея един ден, ще плаща. Но проблемът надхвърля далеч положителните финансови резултати за американския военнопромишлен комплекс. Усъвършенстваните ракетни системи, които Съединените щати, сега и Великобритания предоставят на Киев, нямало да бъдат използвани за поразяване на цели на руска територия. Твърди за сега Вашингтон. Това звучи <тък> твърде наивно. Толкова наивно даже, че навлиза в обсега на глупостта. Нима някой вярва, че преди да дадат залп, украинците ще изчисляват да ни би да ударят Русия и да стрелят малко в своя територия. Разбира се. Точно обратното можем да очакваме от въоръжени сили, притиснати до стената като украинските. Може да очакваме именно те да искат да ударят по руска територия. А това неминуемо ще доведе до непредсказуемо развитие и разрастване на конфликта. И не може да не се спрем на още един много а, опасен елемент. Това е ролята, която очертава за себе си Германия в а, кризата. Забравила как завършиха двете световни войни тя отново става източник на милитаризирани реваншистки дух и се хвърля в нещо, което може да означава или да доведе до някакъв четвърти райх и някакъв нов дранг на или натиск, настепление на изток. Мощни германски оръжия се разполагат отново на територията, на бившия Съветски съюз и се насочват отново срещу руските части. Отново, както по време на СС дивизията Галичина, германци въоръжават и обучават украинци да избиват руснаци. Нищо не изключва след време оръжията да стрелят и под командата Фойер. Канцлерът Шолц обяви, че Германия скоро ще има най-голямата армия в Европа както беше и преди Първата и преди Втората световна война. И както разбираме на 11 юни, т.е. края на тази седмица, той ще обиколи балканските страни, включително България, за да търси по-широка, забележете, съвместна реакция на руската война срещу Украина. Тоест, ще гледа да ни набута отново в конфликт с Русия. Историята се повтаря, за съжаление, драги зрители, едно към едно. Видно е, че реваншистският дух отново настъпва в Германия. И ако някой трябва особено да внимава, да мери не три, а сто пъти преди да реже, това е България най-вече. Ние единствени от балканските страни сме били и в двете световни войни съюзници на Германия. И двете са завършвали с жестоки национални катастрофи за нас. Сега ни набутват към трета. И понеже историческата памет на управниците ни е неприлично къса, нищо чудно те отново да клекнат. Както преди първата, така и преди втората световна войни, във властта е имало много продажници. Сега може и да са повече. Та политическите им наследници явно искат да ни надянат отново примката на врата. И нека сме наясно. Няма да я лесно да я отхвърлим. Но много добре знаем че позволим ли това да стане още един път, това ще е краят на българската държава. Никакъв случай не бива да забравяме и един неприятен за германското ухо факт. Капитулиралата фашистка Германия не е платила огромните си задължения за стоките, Доставени през Втората световна война от България. На практика тогава значителна част от българската индустрия и българското селско стопанство, а то е било мощно, производително, не е нищожно като сега. Та да, те са изнасили продукцията си за Германия с така нареченото днес отложено плащане. Т.е. след победата. Първо бием, после плащаме, обявявал Берлин. Та, можело ли е да се съмняваш в победата на Хитлер? След войната, когато България си иска парите, Западна Германия се измъква и казва: Търсете парите от вашите хора, от ГДР. Те са към вас, те да ви плащат. А, добре, но Москва не дава и дума да се издума ГДР да ни плаща и ни запушва устата за 40 години в името на социалистическия интернационализъм. След 1991 година, когато интернационализма се разпада и след обединението на Германия, от София отново се чуват гласове. Хайде, плащайте! Али сте отново една държава? От Берлин обаче отговарят с мълчание. Вече от позицията на ментор на демократична България германеците казват едва ли не. Не се е за насейте, Битият бит, излъганият излъган. Пийте една студена вода. Не сте чували за тази афера ли? Ами как ще чуете, като сред управниците ни все има хора, които са на германска хранилка. Не смеят да гъкнат, камо ли да поискат Берлин да се разплати. А говорим за огромни суми. От порядъка на милиарди райхсмарки. Според някои изчисления става дума за над 60 милиарда изчислени в евро. Като се прибавят лихвите, сумата става колосална. Необходимо е сега Министерство на финансите, Министерство на економиката, Министерство на земеделието да се разровят в архивите и да извадят и осъвременят данните за гигантския германски дълг към България. Много е унищожено, но все пак знаем, че нещо е останало. Тъщом канцлерът Шолц дойде тук и почне да ни увещава да влизаме във войната срещу Русия и да пускаме Скопие в Европейския съюз, българските власти трябва да реагират с мазна готовност. С удоволствие ще преговаряме, но бъдете така любезни. Нека си видим сметките и ако обичате, платете си първо задълженията. С ликвите, разбира се. Сега е моментът. И ако не поставят въпроса, това ще е равносилно на национално предателство и измяна към интересите на българския народ. Чаровната коалиция ГЕРБ СДС предложила националният празник да не бъде повече на 3 марта, а да се премести на 24 май. Може би смятат, че по този начин ще се ограмотяват и възстановяват пропуските в образованието си, тъй като сме забелязали там немалко простодушни индивиди. Ако е така, имат някакво основание. Стремежът към просвета предполага уважение, дори да произлиза от непросветени персони. С това обаче оправдателните аргументи свършват. Оттам нататъка предложението показва, че в българското общество има хора, които и до сега не могат да се примирят с освобождението на България от турско робство. Това са духовните наследници на Хаджи Иванчо, Хаджи Пенчович, на Поп Кръстю, на Ненко Балдювчето, предателя на Априлското възстание. Все хора, които разсъждават дали не биха живяли по-добре, ако бяхме си останали турска провинция. Те са недоволни. Първо от това, че сме били освободени и после, че това са сторили руснаците. Разбира се, тези персонажи не смеят да извадят истинските си мотиви на показ, а се обосновават с фалшиви аргументи. Разбира се, те знаят, че всяко пригаждане на оценките за минали събития към политическата конюнктура, разводнява отговорността пред историята. Особено сред младите. То съдейства на тези, които искат българите да се превърнем в безродници и космополити. Същата роля играят и промените на бележити дати, дори да имат някаква научна обосновка. Ако утре някой започне да доказва, че Христос не се е родил на 24 декември, ще преместим ли рождество на друга дата? Ако някой иска да прескочим 3 март, ще трябва ли после да зачертаем последиците му, които отбелязваме на 6 май, на 6 септември, на 22 септември? Или целта на вносителите е да ни разединят по още един признак, за да бъдем по-лесно овладяни? Може да не е търсен, но това ще е неизбежният резултат, ако предложението на Герб СДС бъде прието.